Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Тихомир Николов изпратил въпрос, който е свързан с ДРС, като според него целта му би трябвало да бъде да подпомогне автомобила за друг автомобил, да превъзмогне въздушните потоци на предния автомобил, защото тогава при изпреварвания ДРС-а не се изключва, когато двете коли се изравнят или когато задминатия автомобил излезе от въздушната струя на другия. По принцип, идеята на ДРС-а не е просто да подпомогне в определен етап изпреварването. Идеята на ДРС-а е да подпомогне изпреварването като цяло, да даде съществено предимство на колата, която изпреварва тази, която се намира пред нея. Затова ДРС-а се включва в много дълги определени зони. Играта с разположението на автомобилите в точките, в които се засича дистанцията между тях, е много интересна, но като цяло допълнително предимство се създава наистина при използването на ДРС, но точно това е целта. Нали? Не е просто в някакъв етап да подпомогнеш, а общо да подпомогнеш целият процес на изпреварване. Знаете, че ДРС системата беше въведена през 2011 година след онова уникално състезание в Абу Даби, когато Фернандо Алонсо остана блокиран зад Витали Петров и има доста сериозни противници на тази система. Рос Браун, например, един от тях, но поне доколкото ми е известно, не само, че ДРС ще остане в правилата и за следващия етап от развитието 26-та година и по-нататък, но ще бъде доразвита цялата философия, цялата концепция на ДРС. Ще има активна аеродинамика, която също ще бъде много любопитно как точно ще се използва. Не само отварянето на крилата, но промени и в други компоненти. Това ще бъде свързано и с охлаждането на много по-важните и по-съществени за движението елементи в електрическата система и така нататък, така че ДРС-а няма да отпадне и изобщо по-скоро влиянието му ще се засилва в бъдеще. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.